Това, че майка ти е космата като голямата стъпка или като това, че путката и космата като гъста гора, нея горите в страшните филми и в като джунгла е, затова тя си е бръча. Ние не използваме самобръчнячка, ние използваме това маска за кръченцата. Аз използваме епилатор от кръченцата и нямаме мустачки, подмишници си махаме. Козите е след пати, бе, горила! Fuck you, bitch. Анонимно. Махни си течета, айде видим. Махни си тъпата ти гъда, видим ти късти, бе! Силна си по-космат от... Да ви казвам, ако гледаш Олимпиад, съм бил, там не си японците и китайците, тук космите им излизат. Ти силна си по-космат от тя е горила, бе. Не, виж, помени се, после го вързала с молята. Да.